Честитен Галивер. Част 3. Джонатан Суифт. Глава 6. Авторът продължава разказа си за академията. Той предлага някои подобрения, които биват приети с голямо внимание. В училището на политическите проектанти не ми беше занимателно. По моя преценка, професорите не бяха всички силно. Това е картина, която винаги ми навява скръб. Тези нещастници предлагаха методи, с които да се склонят монарсите да избират любимците си заради мъдростта, способностите и добродетелите им. Да учат министрите да се съобразяват с общото благо, да възнаграждават достоинствата, големите способности и заближителните заслуги, да получават владетелите да разбират истинския си интерес, като го поставят наравно с интересите на народа си, да възлагат работа на лица достатъчно подготвени, за да я вършат, както и много други налудничави, неосъществими химери, които до тогава човешкият ум не бе измислил. Тези хора потвърдиха убеждението ми, което имам от края време, че винаги са се намирали някои философи, които приемат за верни най-своеобразните и глупави твърдения. И все пак, ще призная заслугите на този отдел на академията в смисъл, че не всички хора там са толкова непрактични. Имаш един изварен и изобретателен лекар, който изглежда отлично познаваше естеството и системата на управлението. Изследванията на тази знатна личност имаха полезната цел да се открият сигурни лекове за всички болести и поквари, към които са предразположени различните видове управление вследствие, пороците и слабостите на управниците, както и благодарение вироглавството на онези, които следва да се подчиняват. Например, всички писатели и разсъдливи хора са единодушни, че между човешкия организъм и държавата им има много общо. В такъв случай нима не е очевидно, че трябва не само да се бди над здравето на двете, но и болестите им да се лекуват по същите рецепти. Признато е, че сенатите и върховните съвети често страдат от прекалено изобилни кипящи и други болезнени течности в тялото, както и от много болести на главата и най-вече на сърцето. Освен това от силни конвулсии, сериозни нервни и мускулни спазми на двете ръце, но особено на дясната, от дълак, от газове, виене на свят и болнуване, от скрофулозни тумори, пълни звонеща гной, от кисело пенесто уригване, от вълчи апетит и лошо храносмилане. Имат и много други оплаквания, които не е необходимо да споменавам. Ето защо. Този лекар предлагаше, когато се събира един сенат, през първите три дни да присъствуват някои лекари и подир преключването на дебатите всеки ден да измерват пулса на всеки сенатор. После, след като основно обсъдят и си консултират върху естеството на различните болести и начините на лечение, на четвъртия ден да се върнат в сената, придружени от аптекарите си, запасени с надлежните лекарства. И преди заседанието да дават на всеки сенатор успокоителни, разхлабителни, пречиствателни, корозивни, запичащи, смягчаващи и очистителни откашлителни средства и лекарства против главоболие, жълтеница и слаб слух, според това, които изискват различните случаи. И според това как действуват тези лекарства, да ги повтарят, променят или да не ги прилагат на следващото заседание. Аз, Корнелия Николова, Кони Прикъскочет, ви напомням да се абонирате за канала, натискайки червения бутон дясно и да харесате клиповете с различни произведения за слушане. Може да оставите коментари какви произведения бихте желали да качвам, мнения, въпроси относно канала. Кони Прикъскочет. Благодаря ви предварително за отделеното време. Този проект няма да струва кой знае колко на обществото и по моето скромно мнение би могъл да се окаже особено полезен по тези страни, където сенатите участвуват в законодателната власт. Би могъл да поражда единодушие, да съкръщава дебати и да отвори някой друг уста, което сега е затворена, и да затвори още много, които сега са отворени. Да обуздава спрехвалостта на младите, да коригира прекалената самоувереност на старите, да разбужда дремещите и да се сдържа на халните. Освен това, понеже всички се оплакват, че любимците на владетелите страдат от къса и слаба памет, същият лекар предлага всеки, който се явява при някой пръв министър, след като съвсем накратко и по най-ясен начин изложи просбата си, когато се отива, да ощипе носа на съответния министър или да го ритне в корема, или да го настъпи по мазолите, или да му дръпне и двете уши по три пъти, или да го боцне с кърфица през панталоните, или да щипе ръката му до посиняване като средство против неговата разсеяност. И предлагаше същата процедура да се повтаря всеки приемен ден, докато работа да бъде уредена или се получи категоричен отказ.
Той също така предлагаше всеки сенатор във Върховния държавен съвет, след като изкаже мнението си и го защити с аргументи да бъде длъжен да гласува против него, защото ако се постъпва така, резултатът неминуемо ще бъде в полза на обществото. Когато партиите в една държава много се разгорещат, той предлагаше великолепен начин да се помирят. Ето в какво се състои този метод. Вземате по 100 души от всяка партия, нареждате ги по двойки според големината на главите им. Те трябва да имат приблизително еднакви размери. Тогава двама сръчни хирурзи едновременно да прережат стрион тиловете на всеки двама по начин, защото мозъка да бъде разделен на две еднакви части. Така отрязаните части от главите се разменят, като се слагат на човека от противниковата партия. Тази работа наистина изглежда да изисква голяма точност, но професорът ни увери, че ако се е извършила сръчно, това е било абсолютно сигурно средство за лечение. Ето неговите доводи. Двете половинки на мозъка оставени да спорят по даден въпрос помежду си, вътре в един череп скоро ще ли да се споразумеят и да постигнат умереността и разсъдливостта толкова желателни у хората, които си представят, че са се родили на този свят, само за да наблюдават и управляват движението му. А що се отнася до качествената и количествената разлика между мозъците на онези, които ръководят партиите, лекарят не увери, черпейки от собствените си опит, че тя била съвсем нищожна. Чух един много разпален спор между двама професори относно най-удобните и ефикасни начини да събират пари и без да се огорчават поданиците. Първият твърдеше, че най-справедливият метод ще бъде да се налага известен данък върху пороците и глупостта. Жури, съставено от съседите на всеки човек, да преценява по най-справедлив начин сумата, която трябва да му се определи. Вторият беше несъвършено противоположно мнение. Да се облагат с данък онези телесни и душевни качества, с които хората най-много се гордеят. Като размерът бъде приблизително изчислен според това доколко всеки превъзхожда другите. Размерът на данъка всеки сам да се определя по съвест. Най-висок данък да се определя на мъже, които най-много се харесват на днешния пол. Облагането да става според броя и естеството на получените ласки. На този въпрос всеки сам да даде отговор. Също така предлагаше да бъдат облагани с висок данък остроумието, храбростта и любезността. Като данъкът се събира по същия начин, а именно всеки да дава честната си дума относно количеството, което притежава. Но колкото до честта, справедливостта, мъдростта и учеността те не трябва изобщо да се облагат, защото това са толкова особени отличителни качества, че никой няма да ги признае на съседа си, нито ще ги оцени у себе си. Жените да се облагат с данък според красотата си, умението да се обличат. Те ще имат същата привилегия, като мъжете сами по собствена преценка да определят данъка. Но верността, целомъдрието, здравия разум и добрият нрав да не се облагат, защото събирането на такива малки данъци няма да си струва разноските. За да пазят сенаторите интересите на короната, предлагаше се членовете на Сената да участвуват в лотария за служби, като всеки първо полага клетва и дава гаранция, че ще гласува за краля без разлика дали печели или не. След което загубилите на своя реч ще имат правото да участвуват в лотария за следващото вакантно място. По този начин ще се поддържа от тях надежда и вяра. Никой няма да се оплаква от нерешени обещания, а за неизпълнените си очаквания ще обвинява само съдбата, чиято гърбина е по-яка от тази на правителството. Друг един професор ми показа голям лист указания за разкриване на заговори с заклятие срещу правителството. Той съветваше големите държавници да проучват какво ядат всички заподозрени лица, по кое време ядат, на коя страна лежат в леглото си, с коя ръка се изтриват задниците, съвсем щателно да разглеждат изпражненията им и по цвета, миризмата, вкуса, плътността и по това дали храната е добре или зле смяна да преценяват мислите и корежите. Защото хората никога не са по-сериозни, замислени и съсредоточени, отколкото когато ходят по нужда, което установи с чести опити. Защото когато при подобни обстоятелства обмислял само за опит, кой е най-добрият начин да се убие кралят, изпражненията му се отцветявали в зелено, а били съвсем различни, когато мислил само как да вдигне въстание или да подпали столицата. Цялата лекция беше написана с много проницателност и се държаше много наблюдения, любопитни и полезни за политиците. Но по мое мнение не беше съвсем завършена. Усмелих се да кажа това на автора и му предложих, ако иска да му дам известни допълнения. Той прие предложението му с по-голяма готовност, отколкото се среща обикновено сред писателите, особено у проектантите, и заяви, че с удоволствие би получил допълнителни сведения.
Казах му, че в кралство Трибния, наречено от местното население Лангде, където дълго съм живял, голямото мнозинство от народа се състои предимно от откриватели, доносчици, обвинители, прокурори, свидетели и клеветонарушители, наред със съответните им подчинени и раболепни уръдия. Всички са подведомствени на министри и на техните заместници, всички ръководени и платени от тях. Заговорите в това кралство обикновено са дело на хора, които живеят да си създадат имена проницателни. Мъдри политици, да влеят нови сили в едно разклатено управление, да заглушат или отклонят общото недоволство, да напълнят касите си с конфискувани вещи и да повишават или да понижават преценката за обществени заслуги според това, от кои имат по-голяма отлична изгода. Те първо се споразумяват помежду си и решават кои заподозрени лица трябва да бъдат обвинени в съзаклятничество. Тогава се вземат ефикасни мерки да се тури ръка на всичките им писма и други книжа и да оковадят вериги собствениците им. Тези книжа се предават на една група учени, които с голямо майсторство откриват тайното значение на думи, срички и букви. Те могат, например, да разчетат, че покрито с капак детско кърне означава личния тайен съвет на краля. Стадо гъски, сенат, куцукуче, нашественик, чумата, редовна войска, мишелов, министър, подагра, виш, духовник, бесилка, министър. Нощно гърне, комисия от големци, сито, придворна дама, метла, революция, капан за мишки, служба, бездънна бъчва, държавна хазна, помийна яма, царски двор, шутовска шапка, любимец, пречупена тръстика, съдилище, голяма празна бъчва, генерал, гнойна рана, правителство. Когато този метод не успее, имат още два по-резултатни, които учените в техните среди наричат акростихи анаграми. Първо, те могат във всички начални букви да откриват политически значения. Така се приема, че означава заговор, Б, кавалерийски полк, Л, отплащава ескадра или второ. Чрез разместване на буквите от азбуката в някой съмнителен документ могат да разкрият и най-скритите замисли на недоволстваща партия. Така, например, ако напиша в едно писмо до някой приятел, брат ни Том, так му се разболя от маясъл, човек обучен в това изкуство би открил как същите букви, които влизат в състава на това изречение, могат да се анализират и да гласят както следва. Съпротивлявайте се! Накарахме ги да усетят със заклятието обиколката. Това е методът с анаграми. Професорът изказа своята благодарност за това, че съм съобщил тези наблюдения и обеща да ме похвали в трактата си. Не видях нищо в тази страна, което да ме привлече да продължа престоя си и започнах да мисля за завръщане в Англия.